Здравейте хора, как сте? Днес навънка е дъждовно и съм решил да направя един бърз монтаж на едно устройство, което наскоро закупих. Искам предварително да ви се извиня, тъй като вече заснех монтажа. За съжаление обаче картата ми блокира и повече не можах да я пусна, не подлежи и на формат, просто изгоря. И съответно кадрите от основната камера, както и звука, записан с нея, ги нямам. За щастие беше в гаранция и наскоро ми я замениха с чисто нова. Така че продължаваме с снимките. Ще опитам кадрите от втората камера да ги приложа, за да видите евентуално как протече монтажа. Ето го кашончето, Excel Moto, много съм доволен от тези. От тях взех слюдата, дойде също за 3 дни и това нещо дойде за 3 дни. Естествено протекция, балончета. Ето я кутийката от тази страна. Това е дуал пака на Freecom 4+, 4+. С един от мои колега се комбинирахме за този пакет и по този начин цената се получи доста добра. Отделно в самия сайт, от който си закупихме устройството, имаше 30% отстъпка на доста продукти. Определено ви препоръчам Excel Moto, там си купих и слюдата за мотоциклета и съм много доволен. Пристигнаха нещата от Германия за около 3 дни. Над 100 евро имат безплатна доставка, 30% отстъпка най-напред и след това самия дуал пак е намален като цена и напрачени се вързаха доста ефтино, за което съм супер доволен. Така, приятели, Freecom 4+, разполага с Bluetooth, разполага с JBL колонки за звук, които предоставят много добър звук. Комуникацията е съвместима с до 4 устройства, т.е. интеркома позволява да пътувате и да разговаряте с до 4 човека. Освен това, устройството може да се перне чрез Bluetooth с 2 телефона, както и да се перне на трета позиция, да речем GPS устройство, ако имате. Така че имаме 2 телефона, имаме GPS, възможност за конекция и имаме интеркома за комуникация с други мотористи. Имаме също така радиостанции, мисля, че бяха 6 позиции, ако не се лъжа. Аз мога да ги настроя чрез приложението. Също така може да слушате музика на JBL колонките. Автоматично се регулира звука спрямо околната среда и шума в нея. Освен командите, които са чрез бутоните, също така всяка една може да се задава и чрез гласови команди, като се казва нещо от сорта на Hey Cardo, след което следва командата и доста по-лесно е. Особено ако някой ви звъни по телефона, просто казвате Answer или Ignore. И така, няма нужда да пипате нищо докато карате. Има команди за увеличаване на звука, за намаляване на звука, за смяна на станцията, за следващата станция. Може да запаметите също бързо повикване с команда, да се обадите на любимия човек, може да наберете последния, който сте говорил и така нататък, и така нататък. Ще предложа линк отдолу под видеото. Също така устройството е водоустойчиво. Пише, че обхват е до километър и 200 метра, което е доста, но и по-малко да е, ще върши идеална работа, мисля. Дизайнът е доста тънък, плосък, аеродинамичен. Времето, с което може да работи, е около 13 часа нон-стоп. Нека отворим кутийката. Кутийката изглежда супер яка. Нека да я видим. Ето, много готина изработка, качествена. Да, снимчицата е супер. С моторист. Ето, едното устройство го нямам, разбира се, тъй като вече съм го дал на колегата.
Но ето това е моята част. Скролче. Компактно е доста. Това нещо се закача към другото устройство. Вътре бяха две такива кутийки, в които има най-различни неща. Кабелчето за зарядното, частите, с които се закрепя към каската, като има две възможности тук за закрепяне. Едната възможност е чрез щипката, а втората възможност е чрез ето тази планка с лепенка. Може да се залепи, ако случайно щипката не може да се закачи на вашата каска. Има два вида типа микрофона. Единият микрофон е за отворена каска, другия е за full face. За цяла каска. В случая при мен е за цяла каска използвам микрофончето, а това си го прибирам, тъй като няма да ми бъде необходимо за момента. Лепенчица на кардо. Доста подробни инструкции за употреба и за монтаж има тук. Едното съм го дал на колегата, те бяха две такива книжки. Най-вероятно английски език е останал при него, но няма значение. Да, ето тук всичките операции с бутони, функциите, подробно обяснени. Общо взето много яко устройство. И така, приятели, останете с монтажа. Аз след малко ще обобщя какво точно съм направил, тъй като, както ви обясних, загубих кадрите от първата камера и ще направя това, което мога, за да, колкото мога да ви покажа самия процес на монтаж от останалите кадри. Хубаво е, ето посредством това кабелче за зареждане да направим апдейт на фърмуера, на софтуера. Трябва да влезете в сайта на Cardo, да отидете на Update Software или на Registration на продукта и оттам да си свалите на компютъра, в зависимост дали сте на Mac или на Windows, да си свалите програмата за апдейт. След което стъпките са лесни, просто свързвате устройството, апдейта започва, ще ви иска рестарт и така нататък. Аз след малко отивам да го апдейтвам. Приятели, приключих с апдейта, беше изключително лесно, караме да рестартирам наистина компютъра, но бързо стана апдейта и пише, че вече сме с последния софтуер. Това за сега, да видим какво има в кутийката. Това трябва да са доста яките колонки, JBL колонки, слушалки. Да видим. О, да. Тук има граб, предполагам, че това е метод за закачане. Ще го разлуча след малко. Едната е лявата, а това е дясната колонка. Те даже си тежат, докато се дори. И доколкото знам, при прокарването тази жица играе роля на антена, така че не е лошо да се прокара в най-горния, в средата, отгоре над главата. Пакета имаме и ето и маунтинг, всички маунтинг части за закрепяне. Хубаво е поне веднъж в месеца, дори и да не се използва устройството, да бъде зареждано. Профилактична цел на батерията, просто да не се съсипва батерията. Да видим какво става тук сега. Добре, имаме кабелчета. Едното е за микрофона, другото е за слушалките. Така, да продължаваме с ваденето. Ето тук имаме едни велкра с лепенчици. Предполагам, че за тях се хващат самите колончици. Ето тук имаме микрофончето. Ето още. Това са спейсерите. Ако случайно отвора ви е по-дълбок на каската, може да сложите и тези спейсърчета, за да приближат самите слушалки към ушите ви. Това вече трябва да се експериментира и да се види. Аз за сега няма да ги вадя. Това е микрофончето. Добре, колко компактно. Да. Това нещо директно се лепва най-отпред срещу устата, такива са инструкциите, върху каската. И сега се радвам много, че моя микрофон за влог не го сложих най-отпред, а го сложих отстрани в каската. Алкохолни кърпички за почистване също ще са необходимост.
Ето го микрофона, вижте къде го държа аз. Зле ли добре, тук не ми пречи и що го да се чува. Ето тук, приятели, отдолу имам идеалното място, близко е до устата и мисля, че микрофонът ще се чува добре там. По-добре, тъй като тук повърхността в средата не е гладка и рискувам да се разлепи лепенчета на микрофона. Ще трябва да разкача каската, приятели, няма стане така. Направо ще махна страниците. Ето тук съм прокарал, не знам дали се вижда микрофона си, а ето ги погрешите на каската, спейсърчета за дали ще мога да прокарам. Това е отделен въпрос. Че май ще го излъжа. Оп! Ей, стана, приятели. Имам достатъчно място за микрофона отсам. И да ви кажа, стана доста здраво. Да. Ще сглоба и ще монтираме ето тук колонките, като трябва да видя първо дали ще влязат, защото ми изглежда доста по-широчки. Което ще е проблем. Най-вероятно ще трябва да сложи и спейсерите, приятели. Така че, да. Тези това хората са го направили това нещо. И тази колонка трябва да я сложа някъде тук. Близката страна. Хубаво е след като сме го направили това нещо да се тества къде ще отиде, т.е. къде ще застане на ухото самата колонка и след това да се направят и съответните корекции, за да видя също канала на ухото, т.е. да има най-добър звук. Така, това нещо го сложих, едната колонка лепна. А сега ще го прекарам. Нека го прекарам. Значи втората колонка, която и направо ще я лепна. Самата жица трябва да мине възможно по-отгоре, тъй като действа като антена. Ще има добре изглеждаща лепенка. Малко ще нацелим нещата. Така, вече имаме и микрофонче от кардона. Добре. Имаме букса, имаме кабелче, имаме залепен микрофон. Какво направихме? Откъде почнах? Както виждате, ето тук съм монтирал или защракал кардото, стойката, която влезе с щипка и пасна чудесно на тази позиция. Самото кардо се щрака така, смъква се назад и след това се натиска да се чуе това щрак. Много е важно да се щракне хубаво. Ето, както виждате, много яко седи. Едната жица отива към едната колонка, която е монтирана ето тук. Другата жица минава по върха на каската, като я прилепих с няколко лепенки. Самото микрофонче на кардото съм го вързал, не знам дали виждате, ето тук, от едната страна, а от другата страна е моят микрофон за влог. Много хубаво паснаха също така самите слушалки. Не се налага изобщо да ги местя. И така, остава да го тествам самото кардо на пътя и ще го видим това в следващия влог. Надявам се информацията да ви е била полезна. Както ви казах, прилагам линкове към подробно видео с целият туториал за устройството. Кардото е монтирано, стои добре, стабилно е, микрофончето е вътре инсталирано, слушалките ги чувам перфектно. Хей, кардо!
Music on. Hey Cardo, volume up. Hey Cardo, music off. Окей. Спря музиката. Приятели, работи. Пробвах да избирам и номера, запаметил съм си и номера. Така че доволно. Бъдете здрави и до следващото видео.